Костадин Богдански, Форуш 5 съм 6 години. Стартирах като търговски сътрудник и впоследствие станах част от създаването на търговски отдел. Като движеща нотка в работата ни с клиенти, винаги сме се стремели към лично отношение и професионален поглед, защото вярваме в приятелството и взаимното доверие с тях. По инициатива на господин Стоянов създадохме фирма в Русия и новосъздадения ни продукт Балкан Експрес постигна сериозни резултати. Това е и до ден днешен единствената групажна линия директно Москва-София, която прерасна и в доставки до всички страни на Балканите, включително Сърбия, Гърция, Румъния, та дори достигнахме Турция и Иран. Уникален сам по себе си, продуктът се развива изключително от нашата клиентска база, от нашите сериозни партньори в бизнеса от години, като допълнителен обем, три пъти седмично, увеличихме с работата ни в партньорство с асоциациите на руските спедитори, Съюза на експертите в логистиката, които увеличиха обемите ни значително в посока цяла Западна и Източна Европа. Вярвам, че в бъдеще руското дружество предстои да бъде значим наш проект, гарантиращ стабилността на Еуруш 5, както и такъв, с който ръководството и аз самия да се гордеем.